Здравейте! Отново сме тук, сред природата. Тази прекрасна къща, която ви показах в предното видео. В момента вървим по една пътечка през тази поляна и отиваме към един манастир, който не съм сигурна все още как се казва, но доколкото разбрах от местните хора, там се е укривал доста дълго време Васил Левски. И сега ще се качим да видим всъщност този красив манастир. Марки, както го виждате, върви напред с Леля Ани, кака Рени. Како, чакай малко, стресняме бебето. Това са нашите много, много, много добри приятели, които живеят в Англия и си дойдоха сега за почивката в България, за холидея. И както винаги, както всяка година, сме заедно на море, на планина. Това е кака Рени, това е Ани. Те много обичат малкия Марк. И ще се сбият коя да бута количката. И сега се качваме нагоре по неравния терен към манастира. А тези другите хора, които ги виждате пред нас, това пък са си оригинални. Истински англичани, както се казва. Оригинал. Те са приятели на, на нашите приятели, които работят в Англия. Това са техни приятели, които са си англичани. И за първ път са дошли в България. Те са ги поканили на гости. Те, че има проблем. Леле, има проблем. Чакай, това. Просто искам да видя. И за първ път идват в България и страшно много им харесва. Очаровани са от нашата природа, от храната, от всичко. Просто са възхитени и дори проявяват желание да си купят имот тук в България. И може би някой ден пък да заживеят тук. Нещо чудно. А ние съответно в Англия. А не, ние в Англия не. Децата, дай Боже, да завършат там. Децата в очи, да. Някой колеж може. Да се оженят за богати индийци. Да. Малкия Марк като порасна. Да хвърлят на пъпа на малкия Марк. Да, в Кембридж. Да, те живеят в Кембридж. И сме замислили пъпчето на Марк да им го дадем. И като се заминават след около две седмици, да им дадем пъпчето и те да го хвърлят в Кралския дворец. И да, може в Кралския дворец. Да, в Бъкингам или в Кембридж, в колежа в Кембридж, да. Или в Австралия. Ето го има манастира. Мамо, прилича на разрозено от динозавър. Тук на всяка крачка много интересно има чешми. Е, такива течащи са. Да, от които тече страхотна вода. Изключително вкусна, студена. И ето тук виждаме на манастира, също има такава чешма. Сега ще отидем да пием. Марки, както ми ви спинка. Когато някой го бута, особено една красива кака. Как ще опиколим всичко това разрушено е? Да, съм е тук вие Възкресение Господне. Да, манастира се казва Възкресение Господне. Местенцето наистина е много красиво. И най-вече доста прохладно. Рени, чакай ме! Мамо, аз отивам с Рени. Добре. Това е за сега от нас, това прекрасно местенце. Се видим скоро, може би от морския бряг. Чао за сега!